Видео за бързо запомняне на новите думи. Урок 37. I will help you. Основни думи. Branch. Клон. Както клон на дърво, така и клон в рамките на някоя компания. Branch. Client. Клиент. Client. CEO, което е съкращение от Chief Executive Officer, е главен изпълнителен директор или големия шеф. CEO. Future – бъдеще. Future. Repair – поправям, ремонтирам. Repair. Book – резервирам, запазвам. Book. Decision – решение. Decision. Prediction – предсказание. Prediction. Possible – възможен. Possible. As soon as possible – колкото се може по-скоро. As soon as possible. Може дори да попаднете на съкратени тези 4 думи, написани ASAP. As soon as possible. Attractive – привлекателен. Attractive. Add – добавям. Add. Surprise – изненада. Surprise. Find – намирам. Find. Cook – готвач. Cook. Допълнителни думи. Senior – по-висшестоящ, старши. Senior. Headquarters – централно управление. Headquarters. Whiteboard – бяла дъска. Whiteboard. Arrange – организирам, подреждам. Arrange. Discuss – обсъждам. Discuss. Strategy – стратегия. Strategy. Research – проучване. Research. Photographer – фотограф. Photographer. Полезни фрази. How can I help you? С какво мога да ви помогна? How can I help you? Come on. Хайде. Come on. Let's go. Хайде да тръгваме. Let's go. I will call him right away. Веднага ще му се обадя. I will call him right away. Hurry up. Побързай. Hurry up. Get ready. Приготви се. Get ready.